Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Честа смяна на правителства, трусове в работата на институциите. Това няма как да не се отрази върху темповете, с които се отварят мерките по програмата за развитие на селските райони и съответно одобряването на проектите. Има ли вече основание за тревожно изоставане? Какво следва да се предприеме? За това ще говорим днес в студиото с Кристина Цветанска, председател на Българската асоциация на консултантите по европейски програми, и Ивайло Здравков, председател на Българската асоциация на бенефициентите по европейски програми. Здравейте! Добре дошли! Добре заварили. Нека да започнем с това. Появиха се мнение, че много мудно върви програмата за развитие на селските райони, малко мерки са отворени и т.н. Вашите впечатления какви са? Кой започва? Ами дамата. Добре, благодаря. Действително, така, на пръв поглед е така. Реално погледнато, много малко мерки са отворени в сравнение с тези, които трябва да бъдат са програмирани да бъдат финансирани. Но това, което аз си направих труда да направя като разчети, ако се спази индикативния график за отваряне на мерките през тази година и се договорят средствата през, да речеме, до края на 2017 и средата на 2018, шанс да изпълним финансовите планове на програмата са много високи. Да. По моята прогноза, чак 2022 година започва да има проблем с финансовото изпълнение. Да. Но това е само за финансово изпълнение. Ясно, от тук насетне ще говорим за другите проблеми. Господин Здравков, това ако, за което говори госпожа Цветанска, дали не е така с главни букви написано? По отношение на оптимизма на индикативния график. Да. Трябва да се форсира, това е ясно. И ако това се случи, но какво показва опита? Това ако възможно ли? За съжаление, опита показва, че нещата се случват с забавяне. Така или иначе, аз мисля, всеки път си ги говорим едно и също. Но към днешна дата нещата все пак са така. Това, което обаче се случва от известно време, е, че действително много са се ускорили нещата по отношение на работата и във Фонд Земеделие. Някакси по-бързо върви комуникацията Министерство Фонд Земеделие, която беше доста като проблемна в заден период. Кое върви бързо? Бързо върви. Отварянето на мерките, сега, договарянето им или какво? Оптимизма за отварянето на мерките, едно това ще го видиме сега и с новия стар министър, или не знам как да го кажа, но господин Порожанов така или иначе е в течение с тези неща и той знае кое как трябва да се направи. По отношение обаче на забавянето при оценката на проектите, в момента се забелязва действително напредък. И аз, доколкото знам, колегите от фонда и събота и неделя в момента работят, за да може да се обработят всички тези десетдневки, конкретно по 4.1, тъй като това е голяма важна мярка. Най-вероятно за сметка на по-малките, но няма идеално щастие. По отношение на индикативния график също се вижда така ускоряване на процеса, в смисъл такъв свикването на въпросните работни групи, за да активира реално приема. Така че ще видим всъщност какво ще се получи накрая. Дали се вземат мерки по отношение на другото оплакване, че много късно излизат съответните наредби, даже че някои се променят даже в хода вече на входираните проекти. Има ли индикации, че това може да се промени? Или пожелателно е? Определено опитват се в тази посока да се промени, да спазват сроковете, които са заложени в Закона за управление на средствата от европейските фондове. И сега поне това, което е очакването, обещанието за отварянето на мярка 4.2 е, че наредбата ще бъде публикувана един месец и заповедта ще бъде публикувана един месец преди старта на приема. И след това ще има 2 месеца старт на 2 месеца прием, т.е. 3 месеца време, в което
да могат да се подготвят проектите, което е сравнително прилично време. Което е професионален подход. Ако мога да се върна малко на моята теза, че финансовото изпълнение на програмата за сега върви добре, това е следствие на това, че вярно 10 подмерки от 35 инвестиционни са отворени, но хубавото е, че са отворени мерките с големи бюджети. Всъщност големите инвестиционни мерки са отворени и те ще дадат възможност да не се забави плащането по правилото N+3, да нямаме забавяне. Чак, нали, ви казах, 2022 година ще имаме проблем, евентуално. Да, голям е интересът към инвестиционните мерки, ама аз не знам това добро ли е или е лошо. Защото добро е, защото от всяка гледна точка. Техника, всеки кандидатства за техника, там се правят едни такива нагласявания, кой да вземе по-голяма машина, отколкото му трябва. Не, вижте, при всички случаи няма по-добро от това средства да влизат в реалните бизнеси, в реалната преработка. Това категорично. Нали, сега друг е въпросът, ако някой се опитва да прави нещо между капките. Но... В случай добре е, че има референтни бази с цени на техниката, които лимитират цените на техниката и там възможността да се шикалкави и да се извлече допълнителна полза от проекта просто се ограничава максимално, което е много хубаво. И аз само, една добавка правя, освен на техниката и по отношение на строителните работи, по отношение на някои от оборудването вече има референтни стойности или ако няма се прави някаква насрещна проверка с цел, нали, за да се избегнат всички тези възможности за надписване, ценяване и така. Ние апелираме много и сега за бъдещия прием по мярка 4.2 да се направи някаква лимити да се сложат на оборудването. Точно от такава гледна точка и с фонд земеделие сме го говорили с Министерство на земеделието. Няма да спрем да бъдем активни в тая посока, защото колкото и несъвършена система да направят, все пак ще бъде такава система, която по някакъв начин ще ограничи възможностите за злоупотреби в ценообразуването на оборудването. Заговорихте за тези неща. Ще ви слушам после. Господин Порожарнов така обяви, както журналистите се изразяват, гонка за нагласени проекти. Какво според вас означава нагласен проект? Защото това беше обявено така декларативно, но фактически не беше обяснено какво ще се случи, как точно, какви ще бъдат критериите. Вижте, има проекти, които те отговарят на всички изисквания. Да. Напомпани са яко с точки, Така са направени, че те са над чертата. На пръв поглед всичко изглежда наред, но се оказва, че подобен тип проект има още примерно 4, 5, 6 до 10. Може да достигне това. Където при по-обстоятелствена проверка се забелязва определена свързаност, което е индикатор за създаване на изкуствени условия. И тъй като самите проекти сами по себе си не нарушават правилата, става много трудно. Реално той няма нарушение. Да. И вече се търси някаква опция, по която да бъдат ограничени точно този тип проекти. А имайте предвид сега, нали, това аз не мога да го твърдя на 100%, но има значителен брой такъв тип проекти, които са вкарани, а тези проекти са на максимумите. Те задържат много голям процент от средствата, които не могат да достигнат до реалните проекти. Да, другия голям проблем е, когато един и същи бенефициент, чрез поставени лица и фирми, кандидатства с много проекти. Това е технически е същото. Там вкарвали известна част, примерно зърнопроизводители, като биологично производство, печелят точки. Не знам дали е така. Говори се, че нали, там и за работни места, откриване на работни места се дават точки, че фактически от другата фирма на същия човек едни хора са там, пък се водят на другото място. Такива неща, които са лесно провериме, нали? Да. При една проверка, това се вижда. Смисъл такъв. Не виждам как може да се прикрие, защото въпреки, че има и такива доста добре подготвени.
Тъй като че ли още господин Грудев, като замминистър на земеделието, така много настойчиво говореше, че от тук насетне не е важно колко ще усвоим големите ни страхове, а как ще бъдат. И стигаме до големия въпрос като че ли. Има ли анализ каква е ефективността от европейските средства за нашата икономика от програмата за развитие на селските райони? Да. Защото такъв анализ аз не знам да има все още. Има, да, аз мога ли да за кажа? Миналия програмен период става. Може би преди 2 или 3 седмици в парламентарна комисия по еврофондовете беше на изслушване Иван Иванов, който представлява сега в момента Централно координационно звено, което управлява и следи изпълнението по всички мерки. Всъщност неговото присъствие тогава беше точно във връзка с този повод да се даде някаква информация, отчет какво е постигнато 2007-2013 и какво случва 2014-2020 към момента. За съжаление не помня цифрите, които той спомена, но по стария има действително доста голям процент усвоени средства, а новия в момента върви сравнително добре като усвояемост. И нещо друго интересно, което той каза, във връзка вече 2021 нататък, като евентуално преструктуриране на цялата програма. Той е хубаво отчел много средства, че са влезли, ама въпрос е какво? Въпрос е реално, защото едно е договориране, друго е разплатение. Да, разбира се, да. Въпросът е обаче каква е ефективността. Само като се разходите по пътищата на България, виждате, че пустещите земи, за които дълги години говорихме, че вече ги няма. Даже новата политика по отношение на управлението на земята е в посока да се остава част от земята да почива вече. Ние толкова всичко обработваме, че сега трябва да обаче един анализ на Интелиагро сочи, че въпреки многото средства от програмата за развитие на селските райони нито са се оживили, нито хората живеят по-добре, нито получават повече. Много. Има ли нещо сбъркано в механизма, по който се насочват тези средства към тези региони? И по различните мерки, разбира се. Моето мнение е, че една част от проблемите идват от там, че Европа се опитва да унифицира начина по който ще се отчитат програмите и приоритетите на всички програми във всички страни. Тъй като аз бях ангажирана с разработката на една от програмите за новия програмен период, видях неприложимостта на европейските критерии и индикатори към местната действителност и към нуждите, които интересно, имаме. Кажете малко повече за какво така става че дума. това е всъщност един от проблемите. Вие сега ще видите на ниво приоритетни оси по програмата за развитие на селските райони, когато 2018 година трябва да отчетем постигането на индикаторите, че е невъзможно да бъдат постигнати. Като се четат тези приоритети, в програмата за развитие на селските райони ги има, вие ще видите, че просто не е ясно как ще се постигнат. Давайте, моля ви, примери. Аз трябва просто да седна и да ги цитирам. Колегата междувременно може да каже. Междувременно може. Това, което исках да кажа, че лично моето мнение е по отношение на разпределението на средствата стълб 1, стълб 2. Горе-долу нещата са 70 към 30 в полза на стълб 1. Стълб 1 това са преките субсидии, които всеобщо е ясно на къде отиват като плащане. По отношение на стълб 2, което е програма развитие на селските райони, и това са инвестиционните мерки, средствата са в пъти по-малко от това, което отива в стълб 1. И оттам най-вероятно се вижда, че ефектът е почти никакъв, защото реалните бизнеса в инвестиционните проекти, а не в преките субсидии. Това е едно. По отношение обаче на политиката на Европейския съюз и нашето конструиране на наредбите, проблема е, че няма общ анализ. Ние не си знаеме стратегиите, не знаеме по кой път да хванеме, защото когато се прави тази програма, се казва, ние приоритизираме тези и тези и тези сектори, защото те за нас са важни, ние трябва да вкарваме средства в тях. Нали ги има тия чувствителни сектори, ама въпросът тя ги има, но те са правят адхок
на момента, или копи-пейст от някоя програма взето, примерно, защото никой няма такъв общ анализ направен. И оттам пък идва друг проблем с напасването вече на наредбите, защото те не кореспондират с реалния бизнес, конкретно по направление. Да. Сега ще ви цитирам два индикатора. Брой на земеделските стопанства, получаващи подпомагане по схеми за качество, за местни пазари, къси вериги на доставки и групи на производители. Това нещо в България, стойността по този индикатор ще е 0. Защото ние нямаме мерки, които, и нямаме необходимост за прилагането на мерки, които да прилагат къси вериги на доставки. Групите производители са много малко в България. Да са повече, нали това е въпрос. Той пазара определя дали е необходимо да има повече групи производители или не. Друг индикатор, който искам да кажа. Не съм убедена. Има и чисто субективен фактор, като че ли в това. Ние се намираме на Балканите, не в Швейцария и тук да се коалират. Толкова е трудно коалирането. Земеделски и горски земи под управление за насърчаване поглъщането, съхраняването на въглерод. Плюс земеделска земя, обхваната от договори за управление с цел намаляване на парниковите емисии. Това, мисля, че няма нито един, както в фонд земеделие, така и в Министерство на земеделието, които да знаят как, с кои мерки се постигат тези индикатори. Вие смятате, че няма нужда да се поощряват късите вериги в България или не мога да схвана? Не, че смятам, че няма нужда. Нямаме, не ни е приоритет, не е изведено като необходимост още на ниво слот анализ на програмата. А пък ако е изведено като необходимост, трябва да се направи такава мярка специална, която да финансира късите вериги на доставки. Което в случая, да сте чували такова нещо? Не, аз не съм чувала. То не е само за това са индикатори, които са спуснати от централно европейско ниво. Това не са български индикатори, но тях ще ги отчитаме. И поради неизпълнението на тези индикатори, България и Програмата за развитие на селските райони по част от приоритетните оси ще губи средства, може да се спрат средствата, ще се загуби резерва, който евентуално ще се прелокира, а на края на програмния период ще получи финансова корекция. Да, не знам доколко така бих могла да кажа нещо, което чух от експерт от Земеделското министерство, когато чужд някакъв земеделец го питат: у вас кога излизат ранните домати? Той казва: сутрин. Защото при нас излизат примерно март, април. Той казва сутрин. По отношение на късите вериги, ако ще си говорим, трябва сутрин ранните домати да излизат. Обаче много е интересен този момент. Това, за което вие започнахте да говорите, че 2018 ще има оценка на различните мерки, нали така? Да, точно така. На постигането на индикаторите по приоритетните оси. Така наречената рамка. Да, рамка. Моля ви, кажете ми какво означава това и какво следва? Ще има ли финансова редукция, ако дадени условия не се изпълнят? Аз, ако ми позволите, ще разкажа. По програмата за развитие на селските райони има 5 приоритетни оси. Всяка от осите има по един финансов индикатор, т.е. постигането на разходването на средствата. Например, какво означава? Финансов показател е изразходените пари. До определен период толкова проекти за... Не, бюджет. По приоритетната ос има бюджет, който се следи дали се изразходва. И 2018 трябва да докажем, че този бюджет, който сме заложили, сме го изразходвали минимум 85% от него. Така, това става страшно. За проекти, които са изпълнени, отчетени и платени. Освен финансови индикатор по всяка една от тези оси, има и индикатори за продукт. В някои случаи са един индикатор към всяка ос, в други случаи са 2 индикатори. И сега, рамката за изпълнение казва така.
към края на 2018 година се гледа по всеки приоритет да са постигнати, когато са само два индикатора, именно един финансов и един друг количествен, минимум 85% от всеки от индикаторите, а когато са три индикатора, се позволява един от тях да не е постигнал 85%, но трябва да е минимум 75%. Така, схема в този някаква, случай ще се получи резерва, който е 6%, т.е. допълнително 6% средства ще се получат за изразходване от 2018 година нататък до края на програмния период по този приоритет. Ако тези проценти не са изпълнени и се спадне под 65% изпълнение на някои от индикаторите, може да се спре плащанията. Възстановяването на вече направените разходи. Ама въобще да се спре до кога? Докато... не знам. Това вече не ми е ясно. Това е много важно. Да. Сега казвам може. Има ли опция? Не го казвам задължително. Да. Комисията ще изследва проблемите, поради които не се е достигнал този индикатор. България ще предприеме ще предприеме някакви мерки, за да се подобри изпълнението, и чак тогава, ако не предприеме адекватни мерки, комисията ще спре изпълнението. Това е нещо ново, нали? Това е ново като начин на проследяване на изпълнението на програмите. Сега дори в момента мисля, че скоро само една добавка към това, което Криси казва. Предстои един междинен отчет. Това е този, където ставаше дума между 6-7% финансова корекция, ако не е постигнато това на... Финансовата корекция се налага след края на програмния период. До този момент няма финансова корекция. Може да има спиране на програмния период, като вече има сключени договори на еди каква си стойност, имаш корекция. Кой ги плаща? Държавата? Държавния бюджет. Така. Това е чудесно. Спираме до тук за реклами и продължаваме след това. България, Европа, светът. Къде какво се случва? Четете в Агро.бг. Новините, които не трябва да пропускате. Всичко най-важно в земеделието, събрано на едно място. Агро.бг. Бързо, лесно и удобно. Чешките трактори Зетор, символ на производителност, икономичност и издръжливост от 1946 година. Разработени и произведени в сърцето на Европа, с ниска консумация на гориво и високо ниво на комфорт. Това са сериите Майор, Проксима, Фортера и последната иновация от бранда Кристал. Модерна 6-цилиндрова машина с мощност 160 конски сили, създадена за тежка работа. Поръчайте от фирма Стойчеви и разчитайте на бърза доставка на резервни части и професионално сервизно обслужване. Абонирайте се за списание Агрокомпас чрез сайта на изданието, за да получавате всеки месец 96 страници с богато разнообразие от актуална информация за земеделие. Ако желаете да четете електронното издание на списанието, е необходимо да изпратите СМС на номер 2225 на цена 2,40 лв. с ДДС за всички мобилни оператори. Агрокомпас. Вярната посока за вашия агробизнес. Продължаваме. Много ми е интересно, може ли да има спасителен вариант, когато се види, че по дадена мярка не могат да бъдат изразходвани средствата, няма интерес, финансовите средства да се прехвърлят към друга мярка, например, и само от една цел в друга цел ли могат да се прехвърлят тези мерки? Какво означава това, защото аз такова нещо прочетох? Аз мисля, че няма някакъв проблем. По-скоро налага съгласуване с комисията подобна процедура, но така или иначе, ако има мярка, която не е атрактивна и задържа някакъв бюджет, то по-хубаво да отиде по някое друго направление, където има значителен интерес.
Реално погледнато, фиксираните бюджети, които трудно след това се пренасочват, са на ниво приоритетни оси. Вътре в приоритетните оси влизат пари от 4.1, от 4.2, от 6.4. Така че там може да се по-лесно да се прехвърлят средства от едната мярка в другата. Вътре в уста. Вътре в приоритетната ос. Те поради тази причина сега през новия програмен период са конструирани по този начин, за да е бърз трансфера от една към друга, защото в стария програмен период имаше проблем с това нещо. А сега защо няма? Няма ли пак дълго да чакаме одобрение от Брюксел да прехвърлим едни пари към други, което пък означава, че на време трябва да се сетим? Да, от ос в ос. Но на нас не са ни проблем парите. Аз затова започнах, че финансовото изпълнение на програмата върви добре. Проблем ни са другите индикатори, които са индикатори за продукт. Например, за 4.2, за устав, която е 4.2, имаме бройки подкрепени преработвателни предприятия. И колко са те? Много са. 1500. Да. Как са го измислили? Точно това число? Не е ясно как се е измислило. В 2018 те колко за трябва? За 2018 са 300. Е хубаво. Както върват нещата, можем ли да изпълним тези 300 заложени? Аз не го очаквам. Не вярвам. Вие не вярвате. Но въпросът е поне 65% да изпълним. Защото ако изпълним под 65%, тогава се задействат възможността да се спрат плащанията. А ние ще сме похарчили всички пари за мярка 4.2. Аз почвам да плащам и вие почвате да плащате от държавната хазна. Нали така? Така излиза. Сега много е говорено това с Министерство на земеделието. Те го знаят този проблем. Ще предприемат стъпки за коригиране специално на този индикатор. Дава се възможност в тази посока поради техническа грешка, когато е направен индикатор, когато е сметнат. Така че... Или техническа, или извънреден прием. За оборудване само, което се заговори в един момент. Да, заговори се за такъв прием. Той всъщност беше до някъде и наше предложение. По-малки проекти, повече проекти на по-малка стойност. Това е то вече се върви нататъка, нали? Има и даже такива промени направени. Да, намали се максималният допустим размер на... Въобще, не трябва ли субсидиите, които се получават при един много голям проект, примерно за преработка, да бъдат, ако е много голям проект, да бъдат по-малка част, отколкото за други проекти, където са по-дребни производители? Тоест размера на субсидиите да е толкова... Диференциран да бъде. Да, може би имат добра логика в тая посока. Въобще, има ли наблюдение в другите страни, господин Здравков, вие май дадохте такива примери, до каква степен чуждите фермери се възползват от субсидиите и по-голяма ли е ефективността от субсидиите, които те вземат, отколкото българските фермери? Много е важно стабилността на икономиката. Имайте предвид, че България не е на фона на всички останали европейски държави. Ленива ли са, пазарно ленива ли са българските бенефициенти? Тези субсидии просто не убиват ли техните пазарни рецептори, да кажем така, отколкото ги има такива в другите страни? Не бих казал. Нали, ясно е сега, че земеделието само по себе се дотира навсякъде. Без това няма как да се получи. Ясно е, че програмата за развитие е социална и точка. Не, но примерно България като основно свежи пари, които се вкарват в икономиката, са през европейските програми. Във връзка с това, което си говорихме с симулативния анализ на Централно координационно звено, се оказва, примерно, че страни като Германия, примерно, при тяхната икономика, всъщност дали ще ги има еврофондовете или няма да ги има, за тях без никакво значение. Но нещата не изглеждат така, когато става въпрос за България. Тоест, симулацията показва, че България без евросредствата ще е много тежко положението. Към днешна дата. Искате да кажете, че единствено
тези инвестиции крепят агробизнеса у нас. Това е много лошо. Не само агробизнеса, въобще говорим като цяло по програми. Не конкретно по програма развитие, общо по всички програми. Ами ако ги махнат тия субсидии, какво правим? Ами не е хубаво да се махат към днешна дата. Нямаме такава, не сме толкова укрепнали, за да си го позволиме това нещо. И затова ние в момента трябва да настояваме 2021 нататък България като ползвател на тези евросубсидии да си ги защити, за да може вече след това нещата да продължат в подобна посока. Казвам подобна, защото трябва да се нанесат доста корекции. Това, което действа в момента и живот и здраве, това, което ще действа след 2021 нататък. Субсидиите и безвъзмездната помощ са страхотен стимул за инвестиции и за развитие, действително. При 50% субсидия, всъщност за 1 евро похарчени европейски пари, инвестицията е 2 евро, което иначе няма да се случи. Може би в другите страни колко е? Също това пак са същите размерите, тъй като всъщност процентите, максималните допустими проценти на безвъзмездна помощ се определят по регламент. Така че те прилагат същите. Може би някъде просто са решили вместо 50% да бъдат 40%. Нали, тогава всъщност ще се стимулират повече реални инвестиции без помощ. Примерно, ако ти в Германия искаш да правиш бизнес кредит, ти ще условно казвам 2%. Ако отидеш тук, лихвата ще е примерно 9, 10, 7, зависи какво ще се договориш. Какво стана с този фонд на фондовете, финансови, в инженеринг, гръмкото название? Аз честно казано не знам точно какво. Заговорихте за кредити, затова ви питам. Но новата структура е през това централно координационно звено. Тоест вече Тунислав не ръководи пряко, а това е едно звено, което се занимава с това нещо. Тъй като ние имаме доста интерес в тази посока за финансови инструменти, прилагането им и следим отблизо процеса. Фонда на фондовете работи вече, подготвя процедури за избор на финансови посредници, които ще разпределят средствата за финансови инструменти по другите програми. Най-вече по програма Което какво означава? Простичко и ясно кажете за нашата аудитория. В повечето случаи зависи. Значи те са и дългови, и дялови. Дългови са под формата на нисколихвени дългосрочни кредити, които са по-дългосрочни от пазарните кредити, които банката дава, и с по-добра лихва. От пазарната. Да. А дяловите инвестиции са когато влизаш директно с участие в дадено предприятие. Нали? Било то, вече тук има различни видове дялови инвестиции от етапа на развитие на предприятието. Има за стартиращи бизнеси, има за по-развити, има вече за такива, които са в зряла фаза. И те са различни, по различен начин структурирани инструменти. Но за земеделие няма да има финансови инструменти. Така. Защо? Така е направено. Ама земеделие неприятна изненада. По програмата за развитие на селските райони финансови инструменти няма да има. Има един единствен финансов инструмент, който е предложен от консултанта, който е направил предварителната оценка за приложимостта на финансовите инструменти в областта на програмата за развитие на селските райони. Той е предложил един инструмент, който е забранен по регламент. Така че... има ли при вас... Така че реално няма. И реално няма заделени средства. Програмата не си е заделила средства за финансови инструменти и всъщност това, че инструментът, който е предложен, е неприложим, е много удобно. Да. Ние първоначално си мислихме, че тези средства са заделени и веднага предложихме да ги прехвърлят към 4.1 или към 4.2 към техния бюджет. Много интересно с какви аргументи агробизнес е отхвърлен като възможност за възползване? Защото всъщност ние имаме все още повече нужда от безвъзмездни средства. Говоря в областта на земеделието и на преработката. Доколкото при другите бизнеси, то не е лошо всъщност това. То не е лошо единствено заради това, че в момента не може да се съчетава
финансов инструмент с безвъзмездни средства. Тоест ти не можеш да използваш нисколихвен кредит, за да си финансираш проект, който имаш одобрен по програмата за развитие на селските райони. С субсидия. Ако това беше възможно, трябваше задължително да има такива средства. Ясно. Но това е невъзможно. Към края на предаването сме. Моля ви, можете ли съвсем накратко, дефинитивно, както се казва, какво трябва от тук насетне да се следва в една схема, за да има наистина успех програмата за развитие на селските райони? Просто първо, второ, трето, ако може. Много работа, постоянство по отношение, когато се работи по нещо, то да си върви в тази посока, а не да се променя след месец, два, три, което се случва до момента, което става страшна каша навсякъде, а да се държи една линия. Права, грешна, това е. Ако се види някъде проблем, да се коригира, но не радикално. Т.е. да се променят през 2 месеца чувствителните сектори или каквото и да е по отношение на тези проблеми. Това е безумие страшно, което се прави. Непредвидимост за бизнеса. Непредвидимост, да. Освен това, много е важно на етап подготовка на критериите за подбор на проектите, те да са ясни. И да са не само ясни, да няма два прочета. Да е ясно с какви документи ще бъдат доказвани. Защото това е един от проблемите в момента за забавянето, разглеждането на проектите и по 4.1, по 4.2, тъй като дълго време Фонд земеделие не знаеше част от критериите с какви документи. Точно така. И каква информация да комуникират с земеделското министерство. Комуникацията става по-сложна. Влошена. Също равномерно натоварване на работата в Фонд земеделие. Те в момента са много натоварени, но от декември месец, според мен, нищо не правиха, защото нямаше нито една отворена мярка. Много ви благодаря за това участие.